His name is John Cena! Здравейте, кетч фенове! Искам да поговорим за изминалия турнир Elimination Chamber и по-подробно за краят на турнира, след като героят на нашето детство Джон Сина спечели елиминационната клетка и направи най-неочакваното нещо, а именно Търна Хил. Сигурен съм, че нито един от вас не го е очаквал, дори на някой да му е хрумнало, със сигурност си е казал няма как да стане и се е отказал. Сега, в това видео, което правя малко изненадващо, ще обясня защо Джон Сина го е направил и защо е прав да го направи. Първото нещо, което искам да уточня е, че основната критика към Джон Сина и това защо Търна Хил е, че така той разваля своето легаси, съсипва своето наследство и всичко това, което е градил. Никога да не се отказваш, винаги да си добър, честен, респект, лоялти, всичко това просто отива в кошчето, защото е станал хил. Това не е така, защото Джон Сина е научил едни голям брой поколения наред деца да бъдат лоялни, верни, почтени и никога да не се отказват. Тези деца, това сме ние, вече сме пораснали и сме научени. А сегашните деца, те не виждат Джон Сина по този начин. Те виждат Джон Сина като една стара легенда, кечист, знаят нещо за него, знаят нещо, което не знаят, не са много сигурни, не са го гледали, не са усетили емоцията, която ние сме усетили. И за тях Джон Сина е просто един кечист, който няма победа от изключително много време и просто се прави леко на клоун, дори когато елиминира човек от кралското меле, въпреки че е основен фаворит, се изненадва, че е елиминирал човек. И общо взето нашият герой играеше една комична роля за сегашните деца. Но това нас не ни устройваше, сигурен съм, че и него не го устройва. Защо обаче Джон Сина е прав да направи този обрат в своята кариера и то в краят на своята кариера в WWE? Прави го, защото така реално той не съсипва своето легаси, защото сегашните деца имат нов герой и този герой е Коди Роудс, героят, който прекрати тиранията на Роман Рейнс, героят, който победи непобедимият злодей. И сега тези деца израстват, учейки се да не се предават, гледайки Коди Роудс. И този Коди Роудс пред себе си, след като направи всичко това, което направи срещу Роман Рейнс, сега имаше пред себе си трудността да откаже да даде душата си на финалният бос. И той го направи. И сега срещу него е финалният бос Скалата. Но освен това, след като Джон Сина Търна Хил, срещу него е и най-големият герой. Един от най-титулуваните кечисти изобщо в този спорт. Джон Сина. И това нещо прави Коди Роудс още по-голям герой. Защото няма какво да се лъжем. Той беше помръзнал и това, неговият рейн, неговото титулуване не беше интересно. Имаше една-две по-запомнящи се вражди, нещо интересно, но нищо. Защото той тръгна с пика, с Роман Рейнс, с спечелването на титлата, след два опита, след две спечелени мелета и просто звездата му грееше много високо и е трудно да се задържи това ниво. Сега, благодарение на Скалата и на Джон Сина, Коди Роудс отново има шанса да заблести, да бъде интересен, да бъде релевантен и да бъде героят, от който сегашните деца имат нужда. Като Джон Сина е злодей. Още една причина защо Джон Сина е направил правилният избор, това е така, защото ако бяхме отишли с фейс Джон Сина и хил Коди Роудс, тъй като много трудно някой може да му убеди, че фейс Коди и фейс Джон Сина би било много интересно за гледане на кетчмания и то в мейн евента. Така че нека да приемем, че ако не беше търнал хил Джон Сина, най-вероятно Коди ще да приеме офертата на Скалата, за да бъде хил. То това ще бъде много лошо за всички тези мълчугани, които преди няма една година са видяли как Коди Роудс побеждава най-големия злодей в федерацията и сега този човек, който трябва да ги научи да не се предават, да са добри, честни и почтени, след няма една година става най-големия злодей в федерацията, продавайки душата си на тези същите, срещу които се бори, едва ли не. Така че това ще бъде ужасен урок като цяло за младото поколение и като цяло за сторилайна също ми се струва доста голяма дупка.
Така че отново Джон Сина, правейки този избор, не само помага на Коди да остане героя, но и спасява кетчманията, защото ще бъде много по-интересно, отколкото просто да ги гледаме като два фейса. И последната причина защо Джон Сина е прав да го направи е защото най-вероятно ще спечели 17-та световна титла. Така, нека да погледнем нещата малко по-отблизо. Скалата и Джон Сина са заедно срещу Коди Роудс. Със сигурност тази голяма жертва, Джон Сина, който толкова години е бил фейс, символ на всичко добро и свято, да стане хил, няма как просто след няколко месеца да загуби матча и това да се провали. И отново да стане фейс или пък да бъде провален хил герой. Защото това първо би било удар и по скалата, тъй като той обещава толкова много неща и буквално след няколко месеца всичко да бъде прекратено. Второ, ще бъде ужасно за Джон Сина, който просто залага кариерата си, цялото си легаси, както обясних всичко, любовта на много фенове, много хора могат да се откажат от него. Това е много труден избор, защото никога не знаеш как ще реагират феновете си. Спомнете си, когато щяхме да получим скалата срещу Роман Рейнс и как реагираха феновете и искаха Коди. Никога не можеш да си сигурен как точно ще реагира масата, така че това е много смело решение. И Джон Сина залага много и няма как просто да не спечели титлата, след като залага толкова много. И последната причина, поради която смятам, че ще спечели титлата, е защото начинът на Коди не е да побеждава от първия път. Видяхме го и срещу Роман Рейнс. Той просто излезе и загуби. След това трябваше да покаже на децата, че не се предава, да иде пак в мелето, когато не се очакваше да спечели той, да спечели CM Punk, да спечели, да отиде срещу Роман Рейнс и тогава да го победи. Смятам, че нещо подобно ще има и с Джон Сина. Просто ще загуби от Final Boss и от Джон Сина. След това ще трябва да се справи, да се пребори, да се върне без титла, без приятели, защото се скара с повечето и да успее сам да покаже, че не се предава и тогава да ги победи. Това е моето мнение. И затова смятам, че Джон Сина взе правилното решение, макар и много тежко. И за финал искам да отбележа, че за втори пореден турнир WWE успяват да направят нещо, което да ме изненада и което да не очаквам. Винаги успяват в последните два турнира да направят така, че да не можеш да кажеш кой със сигурност ще спечели. За мелето не знаеш дали ще спечели Джон Сина, дали ще спечели Пънк, може би дори можеш да спечели Роман Рейнс. Всички знаем колко много Star Power имаше в това меле. А сега в клетката получихме подобно нещо с Джон Сина, с CM Punk. Да, очакваш да е един от тях двамата, но все пак и с Дрю Макинтайр, който евентуално заради сторителинга с скалата едва ли не може той да спечели и той да приеме офертата на скалата. Също се прокрадна такава идея, така че може да те залъжа, че може да бъде Дрю. Също така Сет Ролинс никога не е за изключване. Сет Ролинс е много голям, така че със сигурност WWE се справят с това да направят мачовете непредсказуеми и решенията и ходовете им неочаквани. Защото нито Джей беше очаквано решение, нито Хил Сина. Не знам какво ни очаква до края, до самата кетчмания, защото с толкова много изненадващи решения не съм сигурен дали това, което казах до сега, с това, че Джон Сина ще стане 17 карата световен шампион благодарение на Хила, няма да се окаже грешно, защото WWE толкова започнаха да ни изненадват, че не се знае дали наистина ще стане най-логичното, защото със сигурност за Ръмбъла не беше най-логичното да спечели Джей, нито пък сега беше най-логичното нещо Джон Сина да стане хил. Така че най-логичното в момента изглежда Джон Сина да спечели 17-та, защото е направил голяма жертва и тайничко се притеснявам, че може WWE да ни изненадат, като Джон Сина не спечели. Но с това зрънце съмнение завършвам това видео, така че надявам се да ви е харесало и до следващото видео. Напишете в коментарите какво смятате вие и дали искате да направя видео, в което коментирам целият турнир, тъй като имаше доста интересни неща, на къде отива Сет Ролинс, какво става с Роман Рейнс, CM Punk и така нататък.